По-добър семейен автомобил от А6, не знам дали има, защото Е-класа комби не ми харесва. Затова А6 Allroad. Аз се казвам Християн Витанов, а това е Seven Cars. Ние се занимаваме, както знаете, с внос на автомобили, но и с продажба на такива. На нашия сайт ще намерите подробна информация за всеки един автомобил, както Car Vertical и всички забележки, които сме видяли по време на проверката. Всеки един автомобил, който закупите от нас, получавате гаранция 6 месеца и 10 000 км. Тук е абсолютно същото. Този A6 Allroad е от 2020 година на 71 000 км. Собственика ми е много близък приятел, затова лично исках да я представя колата. Колата е обслужена редовно само в Audi и в момента той си получи новата кола и вече е време да се я продаде старата. Колата е добре оборудвана, дизелов двигател с 231 конски сили. Като визуално състояние колата седи много добре. Ще направим проверка с измерител на боя, да видим дали има пребоядисани или не дай си Боже удар. И накрая, ако имате време, може да отидете на нашия сайт, за да погледнете цялата подробна информация за самия автомобил. На новата кола собственика няма да може да си сложи тези гриди, затова ги дава директно с колата. Те са на туле и на тях може да сложите както куфър, така вече и колела и всякакви други неща, каквото ви се иска. Това, което аз веднага забелязвам на един автомобил е как е бил поддържан и гледан от самия собственик. Имам предвид как е сядал, как се грижи за него. Тук е наистина окей, за 70 000 км. Видимо, нещата седат добре. Има достатъчно екстри, Дистроник не виждам, но има си темпомат. Няма L седалки, но за сметка на това е оборудван за дълги пътешествия. Двоен стъклопакет. По този начин на магистралата, даже и българската магистрала няма да ви е много шумно. Най-важното нещо за едно комби – място, място, място. Имате страхотно много място на задните седалки и може с 2 деца, даже смея да твърда и с 3 деца, ако ще по-малки, да пътувате комфортно. Това може би е най-хубавото нещо на комбито, е огромния багажник. Штора имаме, задна, имаме всичко необходимо за да караме. Също е с електрически багажник, който е необходимо. Я да видим дали най-важното има резервна гума. Защото тези по принцип рядко имат. Да, няма резервна гума, но имаме пълния кит за, не дай си Боже, авария ако има. Така, дай да видим екстрите вътре, защото на мен това ми е пък, може би от по-важните неща. Имаме двойния стъклопакет, дигитално табло, темпомат пропуснах, наистина не знаех, че има Дистроник, колата е и с Дистроник, Lane Assist и оттам нататък вече имаме подгрев. Няма панорама, който аз много харесвам, защото панорамата означава допълнителен риск и скъпо за отремонтиране. Тук нямаме панорама, автомат, колата е комфортна, уютна на 72 000 км, повече от това какво му трябва на един човек. Цената може да видите на нашия сайт 7cars.bg. Сигурен съм, че собственика е склонен на някакъв преговор, така че може да видите. А сега най-важната част. Да измерим боята, да видим дали е имало удари, дали има прободисано, дали има кит. Това е нашия измерител. С него може да потвърдим дали колата е боядисана, дали има кит и така нататък. Преди обаче искам да ви кажа, че колата на 19 гуми, Мишлен, не изглеждат зле. Предполагам, че са и по-нов DOT. 2024 година са DOT, така че гуми нови няма да трябва поне още един сезон. Няма боя, не е боядисано, оригиналното. Не е боядисано. Не е боядисано. На този цвят, между другото, много трудно мога да го целиш. Не е боядисано. То ще лечи веднага. Не е боядисано. Интересно. Ще се каже някой, че съм го манипулирал, но това устройство е винаги в нашия шоурум. Може да дойдете и сами да си измерите, разбира се. 128. 116. 159. Няма абсолютно никъде боядисано колата. Един цвят, то се личи. Ето тук има леки следи от камъчета.
но те са абсолютно нищожни за километрите, на които е самия автомобил. И ако искате по-подробно да го разгледате, хубавите снимки, които нашия фотограф ги прави, самото описание на автомобила, всички екстри, които ги има и най-важното Car Vertical репорт за това дали е имал удар или имало някакви други происшествия, може да видите на нашия сайт, може да си го свалите репорта, там ще намерите телефон на човека, който се занимава с продажбата на автомобилите, може да му се обадите и да дойдете на един тест драйв или на оглед. При такъв един автомобил моята препоръка е винаги да помислите за финансиране, защото толкова много пари да ги затворите е безмислено. Нашите колеги ще ви съдействат и с това нещо. Както финансово и нефинансови институции работим. Надявам се, че това ревю е било полезно. Оставаме на разположение при други въпроси. Много ви благодаря.